Това е той. Той ли? Да. Никола. Дълго коса. Давай, дръж. Качвай краката. Давай, краката нагоре. Добре, браво. Давай. Краката качи. Ти се поизмори малко. Качвай краката нагоре. Давай, краката нагоре. Пробваш ли като момченце? Дръжката хвани. Дръжката, давай краката. Краката ти стъпват на стъпките. Жабата, давай. Давай нагоре. Хайде, изправи се. Краката качвай нагоре, краката. Давай, краката да изтъпват на стъп... измори се. Хвани се за дръжката. Айде, последен опит. Хвани се.